Омръзнало ли ви е да се чудите какъв подарък да вземете на детето си? Съвременните деца са презадоволени от играчки и предмети, които често радват за кратко, а после остават забравени. Истинското щастие за тях е качественото време, прекарано с любимите хора и спомените, които остават завинаги. Подарете им незабравимо преживяване в Explorify VR Парк Варна. 1 час изпълнен с радост, приключения и виртуални светове, които ще ги впечатлят и вдъхновят. Идеалният подарък за всеки повод – рожден ден, имен ден или просто като награда за усилията им. Ние ще направим деня им специален и незабравим. Explorify VR Парк Варна. Спомените започват тук. Explorify VR Парк Варна е твоето място за незабравими приключения. При нас можете да изживеете всичко на едно място. Билярд, боулинг, пейнтбол, баскетбол, бейсбол, футбол, тенис, голф, бокс, стрелба, риболов, крикет, парапланеризъм, сноуборд, ски, скално катерене и още много други. Уникални ескейп стаи и приключенски игри, които ще те потопят в друг свят. Над 500 VR игри и 50 мултиплеер предизвикателства, за да се забавляваш с приятели. Ела и опитай, забавлението е гарантирано. Explorify VR Парк Варна. Всички преживявания на едно място.